Здравейте, аз се казвам Магдалена Томова и съм доброволка в нашата група за помощ на затруднени родители и искам да ви покажа в няколко кадъра какво получихме тези дни за едно наше затруднено семейство, което посетих лично с две малки деца на 2 и 4 и благодаря много на всички, които се включиха. Ето и продуктите, които получихме от вас. Всъщност те са много кашони, не знам какво има вътре, не съм ги отварила, но нещо, което правим в момента със семейството, ще пазаруваме в Kaufland и всички пари, които са събрани по кампанията, те ще отидат за хранителни продукти и за памперси, принадлежности на дечицата, каквото им е необходимо. Така че още веднъж много ви благодарим за помощта. Ето и нещата, които получихме по Еконт. Тук са някакви кашона, виждате, тези 3 кашона, целият багажник е пълен, както и едно детско магаренце и още някакви прекраснички неща. И също така днес получихме още един кашон. Ето така ще направя, за да не се вижда за конфиденциалност. И тук една малка чанта с някакви прекрасни неща за момиченцата. Така че много благодарим на всички дарители. Ето и част от продуктите. И щастливи отиваме към касата. Благодарим!